Заради лошото време в Бургас днес бройката на протестиращите беше по-скромна, но все така шумна. Гражданите искат от поста си да се оттегли и кметът на града Димитър Николов, който е и заместник-председател на ГЕРБ. Те блокираха подземната улица под площад Тройката. Недоволство срещу управляващите и в Благоевград. Днес протестиращите писаха оценки на депутатите и замериха с яйца офиса на ГЕРБ в центъра на града. Оставка! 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 От самото начало повтарям, че протеста да се изгради будно гражданско общество. Излизат хората при всеки един малък проблем. Това е целта на този протест. Ясно е за какво протестираме. Оставка на правителството, оставка на господин Гешев, оставка на целия ВИС съдебен съвет, оставка на Пеевски, Доган, на корумпираната гербеска пасмина. След това, разбира се, парламентарния начин изисква нови избори и каквото Сабия покаже, там гласа народен. В Русе хората не се отказват от ежедневните протести. Казват и, че не са доволни от новите социално-икономически мерки за борба с коронавирусната криза. Каквото и да направи, толкова корумпирано е всичко, толкова е износено и изхабено, че няма смисъл. Пише го на плаката, нормални институции искаме. Не ще им бухалки и марионетки. Искаме мутрите вън. Българите в Берлин са изпратили имейли до германските депутати с линкове от публикации в местни медии за политическата криза в България и причините за нея. Имало и пореден протест в Берлин. Това ние имаме късмета с такъв природен интелект, като този на господин Борисов, да имаме право ние да видим свят. А на демонстрации в неделя е взето решението да се пише и на депутати от Бундестага.